Пожарът идва бързо, без предупреждение, без милост. Не пита ден ли е, нощ ли е, празник ли е, делник ли. Един пламък е достатъчен, за да разплаче гора. Евентуално да правим ивици, но някои пъти там не се получава. Ето сега, както виждате, слушайте какво се случва нагоре. Това няма как да се спре. Духне вятъра и всичко, което сме правили, замине по дяволите. Ден след ден, нощ след нощ, по 12, понякога 18 часа, на терен, в пепел, в жега, в мълчание. И следва това, замина всичко. От тук водата за нашата община е тук отгоре, водохващането. Като няма гора, откъде вода? Няма. И това е един огнен апокалипсис. Тук гората е безвъзвратно загубена. Мъка. За горски. Нищо друго. Само мъка. Колкото и да си подготвен, пред стихията всичко изглежда нищожно. Но те не се оплашиха, не се поколебаха. Те не се наричат герои, наричат себе си просто стопани на гората. Но в онези дни бяха и командири, и носачи, и координатори, защото така се пази дом, с тяло, с разум и със сърце. До тях застанаха още ръце, доброволци, пожарникари, местни хора, колеги и приятели. Побеждаваме само когато сме заедно. Ти правиш разликата. Благодарим, че сме заедно в тази битка.